Нашата основна мисия е да работим с млади хора по темата устойчиво развитие и устойчиво земеделие. И точно с тази цел сме направили обучителен център за устойчиво земеделие и младежко участие. При нас идват младежи, но и всякакви хора, които се интересуват от темата земеделие, биха искали да произвеждат по чист начин храната си, биха искали да се хранят здравословно. Така че организираме семинари, работилнички, конференции, ако щете понякога, различни събития, където заедно с ентусиасти и желаещи можем да се научим на всичко това. Как да берем диворастящи растения, как да си отглеждаме в градината храна, как да се храним здравословно, по какъв начин да си приготвяме храната. Всичко това го правим в обучителен център Ботаника. В същия обучителен център функционира и къща за гости Ботаника. Така че аз съм много щастлив да кажа, че имаме база за настаняване и база за изхранване, която е регистрирана като къща за гости, и това ни прави късметли, честно казано, защото можем да приемаме хора от всички места по различни поводи. При нас дори идват хора, които си правят йога ретрити, правят си някакви обучения на тема, различна от нашата основна тема, но по някакъв начин свързана все пак с темата устойчиво развитие. И това предимство, че имаме тази база, ни прави желан партньор за много организации, фирми, дори индивидуални семейства, които пък искат да прекарат време с децата си и да им покажат връзката с природата. Къщата за гости функционира от 2020 година и смея да кажа, че година след година интересът се увеличава. Интересното, което според мен се заслужава да се каже, че тя е част от нашата идея за социален бизнес, за социално предприятие. Тоест, ние се издържаме като фондация до голяма степен с приходите от това социално предприятие. В никакъв случай това не е достатъчно, но ни дава ни спокойствието все пак да продължаваме и да вървим напред. И бих благодарил на всеки, който реши да отседне в нашата къща за гости, защото по този начин подкрепя цялата и цялостната дейност на фондация Ботаника Лайф. Събрали сме се една група ентусиасти, деца, родители, читалищни секретари от 6 села около Търговище да си говорим за биоразнообразието и за устойчивото развитие. Това е тема, която за нас като фондация Ботаника Лайф, която се занимава с устойчиво развитие и устойчиво земеделие, е много важна тема поради няколко причини. Първо, тя показва отношение към земята и към природата. Много често ме питат, ама какво е това устойчиво развитие, устойчиво земеделие, как е то различно от биоземеделието, и тогава започвам да обяснявам за отношението към природата. Отношението към природата, към земята и всичко това, което човек прави като грижа, като отношение, като етика към природата. Едно обикновено биоземеделие, такова каквото го познаваме, като отидем в някой от супермаркетите, от веригите и виждаме логото био, това не ни гарантира нищо друго, освен че продуктът е произведен без химически препарати. Има стандарти за биологично земеделие, което общо взето се свежда до това, да няма химия. Но ние се интересуваме много повече от темата за земеделието. Понякога го наричаме чисто земеделие, понякога природосъобразно земеделие. Разковничето е в това да се грижим за почвата, за растенията, за дивия живот, там, където произвеждаме продукцията. Всички знаем, че храната трябва да е здравословна, трябва да е чиста, но за да се случва това, тя има нужда да расте в среда, която е добре поддържана. Добре сме се грижили за нея. Например, в градините на фондация Ботаника Лайф ние допускаме всякакъв див живот. Не се страхуваме от плевелите, не се страхуваме от дивите животни, които живеят тук наоколо.
При нас влизат зайчета, влизат сърнички, влизат фазани, защото намират препитание в нашата градина. Ето това е биоразнообразието. Това е съвкупността от всички същества, които живеят на едно място. И трябва да си даваме сметка, че ние като хора сме една част от всичко това. Но имаме отговорност. Смятаме себе си за висши същества и до тогава, до когато се смятаме за такива, ние наистина трябва да имаме отговорност да опазваме дивия живот. А само по този начин можем да си гарантираме и истинска и качествена храна. И ще отворя една скоба, която е важна за нас. Истинската храна не идва само от нивата. Истинската храна идва и от дивата природа. Все повече се занимаваме с идеята за диворастящите растения, които стават за храна. Организираме понякога дори и работилници, където каним хора от цяла България да дойдат и заедно с нас да се разходим с природата, да отидем, да кажем, до близкия резерват, да отидем до близката гора и да видим какво расте там. Не само билки. Има и много дървета, които ни дават храна, дават ни ядки, дават ни плодове. Една разходка по една поляна ще срещнем най-различни растения, които хората биха нарекли плевели, но тези плевели всъщност са идеални за някаква кулинарна рецепта. Да не влизам в подробности, но можем да ползваме такива треви и плевели, като тученицата, като обикновения щир, като така наречената куча лобода. Това са все богатства на природата. Да не говорим за дърветата, черници, орехи, джанката. Всичко това е богатство на природата, които ние трябва да се научим да ползваме. Това правим с децата, с възрастните, с всички онези, които някак си са осъзнали, че храната, която идва от супермаркета, не е истинска храна. А тя защо не е истинска храна? Защото много често е отглеждана по изкуствен химичен начин. Дори, може би, ще се очудите да научите, че много от растенията, които се предлагат на пазара, те въобще не са раснали в почва. Това мен ме очуди, когато разбрах, че голям процент от продукцията, която ние консумираме, всъщност е расла в вода и в тази вода се разтварят химически торове и ние това консумираме. Жалко е и според мен трябва да направим огромна стъпка назад. Стъпка да се върнем към земята, да се върнем към истинското, да се върнем към природата. Това, което ви показвам в момента, е един продукт, с който много се гордеем, по две причини. Първо, защото това е стар продукт, който се опитваме да съхраним с нашите, така да се каже, усилия и дейности. Нарича се петмес или маджун, но не какъв да е, а от захарна сургон или от захарна метла. Едно време в това село е имало маджунарна и в тези маджунарни, където са съществували много села, хората се събирали и заедно са си произвеждали маджун за собствена употреба. Това на времето е замествало захарта, когато е била скъпа, когато е била дефицитна. В днешно време този продукт не се прави масово, защото е много трудоемък, има много ръчен труд и почти никой не го произвежда. Ние намерихме една машина, стара, купихме си от един възрастен човек, който се е отказал да го прави това нещо. И от тогава, всяка година подред, правим работилница в края на сезона, в края на есента. Безплатна работилница за всеки, който иска да научи как се прави това растение. Как се прави маджун от това растение. И така, препоръчваме и когато не дойдете на гости в къща за гости ботаника, да поискате да го опитате или да си вземете за вкъщи. Изключително малки количества. Правим около 30 ето такива манички бурканчета, колкото да има хората да опитат и да съхраним традицията. Поводът, по който сме се събрали тук деца от 6 села, в село Надарево и в базата на фондация Ботаника Лайф, е една инициатива, която ние подехме в партньорство с читалищата на тези села,
да ангажираме деца и родители в голямата тема за опазване на околната среда и голямата тема за биоразнообразие. Това сме му дали гръмкото заглавие "Зелено селско училище". Защо е селско това училище? Защото проблемите, спецификата на живота в селата по отношение на темата екология е уникална. Тя е различна от това, което се случва в градовете. Ако децата, да кажем, са доста по-запознати, доста по-ориентирани в града на тема екология, било то чрез учебния материал, било то, че родителите им са така малко по-будни и заинтересовани, в селата е различно. В селата рядко се отделя внимание на това да пазим чисто, да се занимаваме с опазване на околната среда, с дивите животни. Да не говорим, че има много села, специално в община Търговище, където ние се намираме, има много села, където продължава да има нерегламентирани сметища на края на селото. Ето днес ходихме в нашето прекрасно село да се разходим до гората и точно на входа на гората има едни огромни пластмасови бунища, сметища. И нас ни е много болно. И апелирам към всеки, който може да помогне, специално за тези 6 села, с които работим. Нека да направим едни екоакции, нека да направим едни, ако щете, демонстративни почиствания на най-мръсните части от тези села, така че да могат и децата, и родителите, и цялата общност да усетят, че има полза от това да направим нещо заедно. И това е най-важното, което искам да се случи. Днес сме се събрали, за да говорим, ако щете, малко като на теория. Какво е екология, какво е биоразнообразие, какво е екологично земеделие, как да го правим. И с времето, говоря през лятото, децата и родителите ще имат време във всяко едно село да помислят какво е важно за тяхното село. И отново, така с наша подкрепа, с читалищните секретари, които са двигател във всяко едно село, да можем есента да направим тези акции и нека те да бъдат по-шумни, по-гръмки, така че наистина хората да видят и да разберат, че нещо се е случило в тяхното село. А то може да е почистване на нерегламентирано сметище, почистване на улиците, почистване на полянките там, където ходим и прекарваме време, почистване на парка около детската площадка или училището на селото. Насякъде е различно, но според мен трябва да се дава пример дори и на село. Това, че нещата се случват в някои големи градове е чудесно, но да не забравяме, че природата е най-прекрасна по селата и там сме призвани да я пазим. И ако можем ние да даваме пример на това какво би се случвало в някой град, това би било прекрасно.